Аз съм Галина и съм лицето и ръцете зад Guide for Dreamers. Тук на този щанд сме се комбинирали с още трима различни автори. Това са Запечатани с целувка, които правят тези прекрасни тетеи, картички и всякакви чудесни неща от хартия. Също така Шате Бутик, които тук са нашите автори с бижута, аксесуари и всякакви такива красоти. И последният ни автор са Super Creep Games, ето там долу може да видите игрите, които правят. Използват класически игри и успяват да ги направят по индивидуален начин за всеки човек. Вдъхновение може да се черпи от всичко, от приятел, човек, с който се видиш, от нещо хубаво, което забележиш, от абсолютно всичко. Според мен българите умеят много от тях да правят ръчно неща и затова успяват и много добре да ги оценят. И противно на мнението, че българите не оценяват, всъщност аз мисля точно обратното. Както всеки малък бизнес началото е трудно да наложиш името си, да те запомнят, хората да започнат да търсят твоите неща, да изградиш име и доверие у хората. Америка Латина създадохме я преди съвсем наскоро, след като пътувахме година и 2 месеца в Латинска Америка. Там се научихме да изработваме тези макраме бижута и решихме, че можем да пробваме да ги представим на българския пазар. Ами харесват ги, за сега харесват ги много. Надяваме се да достигнат до повече хора, защото са заредени с много любов. Благодаря на на организаторите за организирането на този арт-базар, защото така ние от Кашно Никол имаме възможност да ви представим нещата, които сме създали с много любов. Подчертавам думата много любов, защото това е причината да сме тук, да правим нещата и да искаме да споделим нашето вдъхновение. Това беше, знам, една от основната причина за всички нас да правим каквото и да е било. Социалните мрежи, Facebook, Google+, е нещо, което е нашето време, колкото и да искаме да си мислим, че го няма, те са факт. И благодаря, че дават възможността да достигнат повече хора, защото това е много по-лесно, докато си вкъщи на телефона да цъкаш и да видиш какво става по света. Да, ние също имаме страница, заповядайте, харесайте ни, следете какво правим, участвайте в нашите работилници. Казвам Нико. За детските приказки, защото като детски илюстратор с това се занимавам и имам така доста приказни герои, които употребявам в бижутата си. Имам доста така романтично-викториански рисунки, така че детските книги. Това речи на Фейсбук, има много голяма страница там и това е много удобен начин за контакт с клиенти, с приятели. Може много неща да се... Въобще социалните мрежи много помагат. На времето почнах да се разбира според мен. Така наблюдавам, че последните няколко години вече има желание, хората оценяват, ходят по такива арт-базари и се интересуват. Така че мисля, че... Вероника Дърова. Казвам, занимавам се с изработката на бижута от полимерна глина, също така от дърво, рисувам с акрилни бои, от медна тема, общо различни техники. Това е предимно участвам по арт-базари, организиран от различни организации и общо взето на това разчитам повече на прекия контакт с хората, да го видят на място. Има чудо, че през интернет нямам толкова голям успех, колкото като съм на живо хората, като го видят на място. Всичко общо взето може от нещо съвсем случайно да видя нещо съвсем друго и да ми дойде някаква идея за пишу или за просто най-различни неща. Няма нещо конкретно.
Има някои хора, които нали, много се вълнуват от тези неща, като разберат, че е ръчно правено, се впечатляват, нали, много оценяват го, други го подминават. Не мога така да кажа окончателно нали, какво е, но има си хора, които се обръщат внимание. Основни трудности са да се намери място, където да можеш да си представиш нещата. Повече медийно, за може да се добие гласност за тези неща. Още след това са проблеми.